Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта в повечето райони валежите временно ще затихнат, с изключение на отделни места в Централна и Западна България. Утре ще бъде облачно, в много райони с интензивни валежи от дъжд, гръмотевични бури и висока вероятност за градушки. Код жълто за значителни количества е в сила в областите Ловеч, Плевен, Габрово, Велико Търново, Русе, Търговище, Разград, Силистър, Шумен и област София. Ще духа слаб да умерен вятър от запад, северо-запад, в югоизточна България, където ще се задържи почти без валежи, ще е умерен от северо-исток. Дневните температури ще се понижат и максималните ще са между 26 и 31 градуса, София около 26. По Черноморието ще е слънчево и топло, с повече облаци в следобедните часове, като при вечер е възможно и да превали и прегърми. Максималните температури ще са между 26 и 29 градуса. Температурата на морската вода е около 24 градуса. Вълнението на морето ще е 2 бала. И в планините ще се развива купеста и купеста дъждовна облачност. На много места ще има валежи и гръмотевици. Вятърът там ще е доумерен от северо-запад. През нощта срещу понеделник и в понеделник валежи и гръмотевични бури ще има в Централна и Източна България и на места там се очакват значителни количества. Температурите навсякъде ще се понижат и максималните ще са между 25 и 30 градуса. През следващите дни ще бъде предимно слънчево, а градусите ще тръгнат нагоре. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви спокойна нощ!